Наближават избори. Почна. Кое почна, Манчев? Ами, Да, идват избори вече и масовия българин стана голям политик, голям управник, разбира от икономика, от геополитика, от всичко. Ако застанел на чум на държавата, щял да оправи. Кое ще оправи масовия българин, бе? Той не може да оправи собствения си живот, той вкъщи не може да оправи, ако не е жена му, държавата щял да оправи. В Байганю го знам, бе. От едно време още, че на маса всичките са големи разбирачи. Ма то горе да не е така, бе. Горе има икономика, горе има зависимости, горе има натиск, има сили, има вътрешни и външни интереси, има големи риби, които ти казват какво да правиш, бе. Сега, че си крадеш отделно, си крадеш. Ама то не е така. Да не говорим, че масово тия, които повтарят, че ще оправят държавата, ако им се даде пари и власт, те ще станат дори по-зле от тези, които са сега. Ама айди сакън да не го обидиш българина, краищата застреля.